С оригинална инициатива ръководството на финансово-стопанската гимназия в Монтана стартира проявите по повод 100 години от създаването на училището. Да посадиш дърво е едно от най-важните неща в живота на всеки човек. Полезно е не само за възпитанието на младите, в уважение и любов към природата, но и за всички граждани. Предприехме тази инициатива с помощта на Гората БГ, които подсигуриха 100 дръвчета. Решихме да засадим на тази алея въпросните дървчета, тъй като дървото е символ на вечността. Ние отглеждаме бъждеще ежедневно и решихме да го посеем и тук. Повече от 100 ученици успяха да засадят брезичка на една от централните пешеходни алеи в Монтана. Трябва всички да бъдем заедно и да опазваме околната среда. Защото това ще е полезно и за самите нас хората, и за самата природа. Приятно за всички, не само за нас като цяло. Полезно е за природата, за самия всичко и за хората, които сядат да си почиват. Да, харесвам инициативата. Според мен подпомага доста да разобразиме нашите дейности в нашия клас и в училището. Хареса ни като цяло. Хареса ни като цяло, засадихме дърветата. Важно е, задължително трябва по едно дърво да се засади поне на човек. Правим полезно нещо за града. За света като цяло. До края на месец май продължават инициативите за юбилея. Един от най-интересните конкурси е за изработване на родословно дърво, наречен «Фамилия економисти». В него могат да се включат всички, които имат поне двама членове на семейството, завършили финансово-стопанската професионална гимназия Васил Левски. Сега там се обучават 370 ученици. Тази година завършват 4 паралелки, на които предстоят зрелостни изпити.